да отидем при господин Бухала. Той трябва да знае как да извикаме тази пролетта да дойде. Добре, да тръгваме. Да тръгваме. Добре, да тръгваме, да. Айде. Ап. Ап. Айде. Скъпа принцесо, ние ще направим така, че пролетта да дойде. Ти само малко почакай, чуваш ли? Малко само почакай. Хайде, мълчо. Идам. На къде сме Е, сега? там, На къде? вървим. На къде вървим? Вървим напред през гората. Назад. Хей, сега, всичко съм измислила. Значи, те отиват при господин Бухала и той им казва къде трябва да намерят пролетта. Хайде, отивай да играеш Бухала. Ама само си губим Отивай да време. играеш Бухала. Чакай, Май само си губим времето. да, и аз така По мисля. принцип, трябва да извикаме господин Бухала и той ще се появи да ни обясни как. Добре, айде да го викаме. Хайде. Айде. Всички заедно. Господин Господин Бухале! Господин Бухале! Господин Бухале! Ето, нищо не става. Ама отивай да играеш с Бухала. Аз не ще играя Ами Бухала. кой друг? Чакай сега, как се играе Бухал, не мога да разбера. Ми трябва да говориш много важно. Много важно, да. И ако може в Рима. Не може, стига толкова. В Рима. Ама и в Рима. Кой в този ранен час тръзва да събужда нас? Ами ние, господин Бухале, сме дошли да те питаме нещо много важно. Хайде, казвайте, но един по един се изказвайте. Аз ще говоря. Искаме да питаме сега, защо в тази гора не е идвала пролетта. Знайко, абе ти започва да говориш като Бухала, той е заразно. А отивай да играеш Бухала, бе. То Бухал. Пролет ли? Да. Имаше пролет в тази гора, но се появи злия горски дух и оманьоса всичко да е в зимен пух.